Curse. Не, то се казва на името на главната героиня. Фейс, да знаеш, това не е често, една спя да натисне нищо. Ага. Чакай, ола! Сериозно ли? Дами и господа, здравейте и добре ще в тази игра на Тривиадор. Днес с мен са Маги и Фризича. И сме готови да играем тази дълга игра на Тривиадор. Ха? Така нещо не сме играли. Файс е готов отново да загуби, нали така, Файс? Така е. За трети път поред. Знаеш ли колко... А, четвърти. Не, две игри направихме. Три направихме. Три направихме. Четвъртата, да. Сега, знаете ли колко пъти Баткови е печелил на Тривиадор? Знаете ли какъв ранг има Баткови на Тривиадор? Знаете ли какъв процент на познаваемост има Баткови на Тривиадор? Не знаем, но знаем. Изключително висок! И съм топ 1 в момента. Да, аз съм с най-много точки в Тривиадор в момента. Това явно предизвика спорове, така че нека разрешим ето този спор с мозъчни гънки. Штайнк! Между другото, тук що не изхвърля от игра заради вас, защото не искате да се съгласите с мен. Така че, аксепт веднага. Не, аз мисля, че просто усеща, че ти там да нещо премерим, пускаш каковейте, и да премерим мозъчни гънки. Аксепт. Айде, мозъчните гънки. Да мерим гънки. Айде, почваме. Тежковица. Така, сега хикса ли цъкахме? Цъкате хикса, работи там, цъкате и си избирате територия, защото това е дълга игра. Готови сме за четвърти пореден път да оставим Файс да лежи долу ниско. Естествено. Естествено. Мислите ли? Много си вярвате нещо. О, аз мога да си избирам. Е, тази територия, къде си харесва. Значи, избра си най-скамазната територия. Еми, съжалявам си избрати. Аз избрах много смотна територия. Това е unfair advantage, но поне имам ляп. Това е спокойно, ще стигна до тебе. Не се притеснявай. В такъв ред на мисли, мисля си, че трябва да... мисля, че трябваше да си избера калиакра направо. Така че нека го направя сега. Ей, аз съм... Кой бърши хомики и изпълните на хвилито? Добре, това майче го знам, може би. Камион ме бусна, трактора магази. Той Файски знае. Абсолютно. Това са класики. Айде. Файс, приготвяй там чая, да наистина като дойдем. Чай? Между другото, да, това е ред на мисли си взех чумен, така че зависи за какъв чай става въпрос. No drug reference at all. Така, какво е качувак? Някой му викат мама ли? Те сега са някакви лесни, това не се зачита. Между другото, това мисля, че е едно от румънските национални ястия, което е малко странно. Царечно брашно да е румънско национално ястие. Айде, розовата дюнина за мене. Къде си проблем? Моля си избира същата територия. Ай, не, не мога. Моренце, слънчево. Аз съм готов да ви скамазя тежко. И ние, идваме. Що те ли сте въпроси? Аз чекам по-трудни въпроси. За по-трудни и по-трудни опоненти като цяло. Аз чакай сега да видим, какво да се избера. Е така тук. Кукери! И да. Точно така. Пълнете. Айде, перфектно. Така, нека сега да видим.
Много труден въпрос. Няма що. Ще се бием за последната територия. Да, да, последната територия е моя. Снимейшън? Снимаме. Да не се задаваш пак. Третото. Аз ще ви помагам питите. О, моля. Моля, защо нула? Защо нула? Защо нула? Кой ще напърви? О, кой ще напърви? Да не си прочел кога е роден Исус Христос. Нещо е много забавно, а? Мъничко! Ние се смеем обаче. Той път между другото, аз знам кой ще нападам. Аз саде? Това не го знам между другото. Това ако го нацелам, ще бъде много късмет. Да. Ой, фризи, защо не цъкна? Ми цъкнаха, ама закъснях. Кое цъкна? Вау, сериозно. Лондон се цъкнах. Това е гадно. Штоинг? Мислех, нали викам, ти и английско звуча, ама може ли да е Мелбърн? Сериозно ли, маги? Сериозно ли? Съжалявам, не знам. Не знаеш ли пустините, момиче? Е, момичето да е. Ако не съм живял, как е? География. Следър им брата. Ола? Той да послуша! Не, не съм между другото! Сериозно се мислех, че е това. Как? Кой не е гледал Хари Потър? Всички в коментарите да го тролват, да не го оставяте на мира, че не знае в кой дом е Хари Потър. Но трол, кажете на Маги колко е слаба и как никога не знае коя е пустината. Ако мисля към трънце, що е то? Пай, сах ти, не си ли чел книжки, не си ли гледал филмчета? Романа. Не, сериозно? Сериозно, маги, смисъл, маги, не си ли чел книжки, маги? Аз даже сложих една повече, обаче се обърка. Мисля, че са повече. Маги. Ех, тази маги. Трябва да земля. А сега де? А че те ти? Славяни, бе. Няма те пусна. Не, че и двамата не го знаехме. Важното е, че аз печеля и аз показвам, че съм най... Сега ще ти взема територията, Фрейс. Мислиш ли, бе? Мислиш ли? Фризич, защо мен? Къде сме се разбирали? Яш моли се и обичай. Пици. О, фак ми, къде ми е нулата? Але, ти си шофьор, бе. Къде ми е нулата? Не. Ме скликна. Натиснах точка вместо нула. Фак ми. Та да видим фейс кого ще избереш? О, солти. Лук ли? Сериозно ли? Жуто, аз това не го знаех за лука. Не, аз точно като видях лук и викам а. Домашната лутеница. А ти си шуменец. Столицата на българската лутеница. Не знам защо се замислих за този въпрос, обаче се замислих. А, фак! Дара, дудам. Това между другото беше много як въпрос. Така. Аз обаче искам да бъда ето тук. А! Да си дойдем на домата. Кой спърс от... Игра на от милиони да продавам от милиарди. Хм-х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 м-
Супер лесен въпрос. Забих се на мисли. Супер лесен въпрос. Супер лесен въпрос. Аз не съм сигурна за това. А, познах. Окей. Супер. Кръгло число е за това, яко. Повече 50-те, ама не как си разберете мястото, значи след малко ще да, ви покажа май, как май, действа един истински скамас. Има още малко от игра, така че спокойно. Да, между другото. А, фризи ниче. Има вече повече, което просто е страх от спомени. Тук се позамислих, колко ме приказ, какво се върна. Вау! Моля, маги! Айде, география! Знаеш, нали? Еми една, нил! Тихо. So, serious, ти като използваш хакове, аз не обичам да използвам хакове. Като си говорим за хакове. Ей, читър! Кое е следното изкуство? Читър такъв. Изобразително. Как подявате? Не, това не съм го чул някакъв къд въпрос и не мога да се сета и не мога да знам. Ей! Скамас! Как може да се разбереш с мъж с чрез? Ще влезеш, а? О, 14. Всъщност, всяко се откаже беше мен. О, Криско. Ти си този какво? О, той е мой набор, бе. Наборе, наборе. Маги, скамаз такъв. Не, чест. Айде, пробвай са пак с твоите скамазни хакове, смотани. Чакай сега, с кой трябва, аз трябва Фризича да ги обуча. Кой аз трябва да ги финансите? Ей! Вау! Тук кажеш да излагаться, ако бях бъдал. Маги е чиста вързия и само и вързва. А, мани, мани, време на време. Матика, така че и за мен не е толкова добре. Нито един от изброените. Ой... Викам нещо, някаква по-нова версия. О, не, не, файс така няма да го бъде. Ще съм, че съм на първо място. Ще ме пъдна столицата, нали? Не. Изи пизи. Lemon squeezy. Той... Трябва да скамазим... Той фас отвори учебника така на последното ниво вече. Аха, аха. Ще да отвори учебника малко. Аха, се колебах между двете, не помня. Райт, райт, точно така. Каз. Кости. Не, то се казва на името на главната героиня. Ето това е често, той не успя да цъкне. Комедията? Сериозно? Файс, файс, да знаеш, това не е често, той не успя да натисне нищо. Аха. Чакай, оуа! Сериозно ли? Аз се пи двамата сте, разбираш ли? Аз за той не съм натиснал нищо. Лошо! Много съм зле! Значи, какво разбрахме от тези игри? Маги не е добра по география, маги не е добра по икономика, маги не е добра по история. И още доста неща. По напълнен въпрос не мога такова. Какво разбрахме в тази игра, че Файс е най-добре? Аз само държа да кажа, че предишни три игри Файс беше на трето място. God proof, God proof. Може да видите игрите. Чакай, чакай, чакай. Отсъмско не е.
Да, днеско беше. Какво разбрахме от тази игра? Че Вайс е най-добрия на тази игра. И също така какво разбрахте вие? Да, една, какво... една игра от общо 4. Не, това е. Правя си аутро. Какво разбрахте вие? Че магия е най-слабата. Че Фризич е по-слаб от магия. Е най-разсияния, да. И Вайс е най-добрия. Вайс е бог на Тривиадор. Вайс е най-добрия скамас. Абсолютно. Ето го моя брат. Братчето ми с камаза. И какво разбрахте от тази игра, че трябва да се абонирате за всички канали, които ще са долу в описанието. Също така не забравяйте да преплескате лайк бутона. Знаете колко много ни помага това. От тази сесия на Тривиадор. Благодаря. И с вас ще се видим следващия път. Чао! Чао! Аре, Фризич! Кажи чао, бе! Много ме кефи, Никичка, какво ме радвам.